Добър вечер, тралала! Гледаме предаването "Колко ми даваш". И в момента виждаме гостите, които ще познават. Очевидно са някакви известни личности, които аз не познавам, защото последните 20 години бях зает да играя сложни стратегически игри. Но сега започвам да ги опознавам. И да видим с какво ще ни омайват днес. Хората го казваме вече и там, т.е. тайните приключват. Веселин Плачков се опитва да играе добре, да бъде добър актьор в представлението, аз съсипвам всичко. Актьори, окей. В днешни времена, всъщност Шекспир казал, че всички сме актьори. Играем си ролята на живота. Някои, може би, са повече актьори от други. Айде да видим. А да ви питам, вие на каква възраст се чувствате реално? Гледайки се в огледалото, ми се иска да върна времето назад. На 20. Всъщност до година ще ставам на 20. Още съм тинейджър. Път е много повече от тези, на които съм. Аз съм Докато си изглеждаш добре, на по-малко. в пубертета съм си. По някой път не разбирам, що ми казват Чичко, като аз все още си мисля, че трябва да играя в филмите. Той, дето му бият два шамара и го пращат за шоколад. Но съм си пуснал брада, нали, да изглеждаме малко Тежко. по-тежко. Значи добре се чувствате с две думи, всичко. Той с актьор като ми е. Или аз като него. Всъщност, ако аз съм по-дърт от него, той трябва да е като ми е. Нали? Трябва да се уважава старото. В днешни времена никой не уважава старото. Вървя по улицата, особено в този сняг. Има една малка пътечка и някакви ученички там от училище ще минат отгоре ми. Въобще не се съобразяват. Как може такова нещо? С четвърти и две. В пети кръг вече ще губите по 2500 лева на година отклонение. Ние затова ли дойдохме пак да губиме пари? Спокойно, имате право и на ключове, които ще ви помагат. Това е добрата новина. Известна личност, песен, снимка, информация и спомен, всеки от тях под една или друга форма, свързан с годината на раждане на непознатите ни. Готови. Да. Добре, дадоха им джокерите. Водещата, много интересно предаване. Много съм доволен. Водещата е с някой половерче, а не като и другото ви да гледам с едни... Как се казва това там? Балкони. Едни деколтета. Да видим. Можем да го запишем. Да не се карат. Добре, народна музика. Тези хора не свират ли те по някакви ноти и акорди? Трябва да ги знаят от някъде. Не мога да намеря акорди на народни песни. Много странна работа. Ви представям, това е оркестъра на пътуващо читалище Бащино огнище. Това е камерният състав на нашия оркестър, а ние чрез музиката, която правиме, разказваме за забравените герои на България. Но историята, която искаме днес да ви разкажем за капитан Симо Соколов, е свързана с българите от западните покрайнини. Капитан Симо Соколов е водач на единственото успешно въстание, което имаме, така нареченото Шопско въстание, което освобождава Брезнишко, Трънско, Радомирско и Кюстендилско. През 1913 година, край Булаир, фронта започва да се огъва и в най-тежкия момент, когато предните редици не издържат, от задните редици едни по-възрастни мъже, които са били в обоза, облечени в своите трънски носи, по този начин като мене, които са им казвали, че... Той като на видеоигрите. Много игри играят майите с хора. Пушки и с едно мощно ура увличат целия фронт, младите обратно, като казват така: бързайте, братя, деца ни държаво изпущише. Ако ги вдъхновява за нещо, окей, ама с какво да вдъхновява това? Може би за поезия, и за музика. Аз те първо откривам музите в живота. Каквото и полуверче, дето го извадите, маци. Писи. Значи ще ти е много лесна Сега задачата сега. Добре, слушах разказа, понеже моите дядовци, баща ми, рода ми е от село Ръждавица, Кюстендилско. То спич може да си вземе една боя за брада. Аспарух Плачков, който е герой там от района,
Много добре знам каква кръв тече в този район, защото в мене тече такава кръв. Доста буйни хора са в този район, така че... Това го знаеме много добре. Да, така че... така, познавам си... Добре, можем да разпределим планетата. На който му харесва буйно, там да си стои, в региона. Иван Йосифов. Здравейте. Така, добре. Господин е около 48 годишен. Ти казваш 48. Да. Чакай, бе. 51. Сега пак се скарахме. Не, няма се караме. Добре, Не ми се 51. струва по-млад. Да сложим 49,5 или 50. 51. Добре, 51. Да. 51 години, първо предположение. Да. Сега, имате право на ключ и след натискане на бутона на масата ще ви се падне на случайен принцип помощ. Добре, нека да видим помощта и ще видим. Дългата разходка на Стивън Кинг излиза на пазара. Романът обаче е публикуван не с истинското име на писателя, а под псевдонима Ричард Бакман. Стивън Кинг, това е 70 и някоя година. Да. Ами аз залагам на 48. Ти добре. Сега шефа да каже. Да. За първия въпрос шефа. Иначе... Да. Коя година излиза този роман? Ами аз залагам, че е примерно 77, 78, някъде там трябва да е. Някъде там трябва да е. Аз тогава съм се родила. Знам кога си родена. 15 секунди да Значи, абе, решите като че ли финално. по-старичък. Имаш 15 секунди. Аз ще броя. Може да е над 50. 14, 13. Нека да Аз ще дам 45. 49. Добре, 45 е. Бутона на масата за финално решение. Да го чуем? 49. 49 години е финалното предположение. Ще 50-то нещо. Сега ще ви разкажа аз една история, тъй като ни е тръгнала на истории. Да. Стивън Кинг е искал да провери дали книгите му ще постигат успех без тежестта на името му. Това е било начин да провери дали талантът му ще бъде разпознат. Дори без марката Стивън Кинг. Псевдонимът е разкрит през 1985 година. След като един книжар забелязва прилики между произведенията на Кинг и тези на Бакман. Когато това става публично, продажбата на книгите, издадени под името Ричард Бакман, рязко скачат. Стивън Кинг публикува общо 7 романа под този псевдоним. Дали обаче първият е издаден преди 49 години? Нека разберем. Да или не? На 49 ли си? Надали ще познаят от първия път? Не. Първото не в играта в първи кръг. Ще губите по 500 лева само, така че няма нищо страшно в този кръг. Ще обеднеем сега. О, 2 години. Само 3 години отклонения. Поздравления! Добре. Чакай малко да Значи или 40... 1500 лева е загубата ви или 46, за момента, което е страхотно начало, но да разберем реалната възраст на нашия участник. Явно тежкият живот, който водя, си казва думата. На 46 съм. Значи почти познах аз. Извини се на човека Аз веднага. се тръгвам. Не, ела тук да се извиниш на човек. Къде той, виж го, младолик свети, грее. Ма ти що на мен ми скараш? Извинявайте още Сте веднъж. жив и здрав и аз съм на 46. Ако биш някой млад си да каже на 20, ама... Всичко е наред. Благодарим ви. Много благодарим за участието. 46. То почти колкото не е, бе. Не, на себе си не говори, ти на себе си сърди и се извини на себе си. Уморен, свири. Нощно време работи. Мариана, ти знаеш какво е да се работи нощно време? Да, ето. Поредни Те са дни музиканти, какво толкова ще работят? Чули човека как... Нали всички си мислят, че тия творци, музиканти нищо не правят. Добре. Което? Умен човек си ти. Не съм умен. Майка ми е умна, че ме водеше в библиотеката да си уча. Продължаваме напред с следващия кръг. Там ще губите по 1000 лева. Извинявайте предварително. Нека посрещнем непознат номер 2.
Тук няма масата. Представяме ви Светлозар Желев. Той е литературен критик и автор, активист в областта на съвременната литература и книгоиздаване. И носи книга със себе си. Умен човек. Здравейте! Това е първата от 7-те книги, които съм издал. 40 нещо. Тя се казва "Забавното живеене и насладата от живота". Така че това е една книга, в която, освен моите текстове, събира и текстове на много приятели, с които си говорим колко важно е да забавим, колко важно е да намерим своята собствена скорост, защото Също бавното по-млади не е мързъл, не е нещо правене, а е по-скоро хармония между нас и външния свят. Това е тази първа книга, 45. има още 5. България за 45. напреднали, любовта за напреднали. Все за напреднали ли са тези книги? Аз не мога да ги чета. Въпреки, че трябва да избира... Всички. В момента, в който някой посяга към книгата, той вече е напреднал. Не, Така че всеки всъщност човек, няма който бяла чете, коса. е напреднал. Това е малка заигравка с онази поредица за начинаещи или for dummies, както се казва, която лесно обяснява света, но света не може да бъде лесно обяснен. И всеки трябва да намери своя път към него. Заради това са за напреднали. А в съвременната българска литература има много такива прекрасни книги. Значи човек как се мисли да го отгадне. Аплодисменти. Иде да го слушали. Аз да почна да слушам и аз хора. Сега обаче да се върнем към играта. Да. На колко години е Светлозар? Нямам никаква идея. На 45. Мъдростта, информацията винаги придава една тежест и възраст. При много четящи хора може да е човека на 30, да мисли, че е на 60. Не като визия, като начин на изразяване. Аз залагам около 42-3 години. Не знам, ти какво мислиш? Надолу сама. Ти си 45. надолу. Аз съм Ти надолу. винаги си, значи аз вървя нагоре, ти надолу Тя вървиш. този път сега Ай, те не дърпаме го обиди човек. надолу, бе. Това е живота. Кажи, какво мислиш сега? 38. Тя не съм качета. 38 до 43, имаме 5 години, тук пак на 2,5. Дай Страшен ужас. да сложим нещо средно пак. Виж как така... Не искам, защото ти ме объркваш. Добре, айде, искаш ли да пробваш някой ден сама? Ма ще дойдеш сама на предаване при Флорина, аз ще остана вкъщи. До тогава ще се объркваш от мене. 38, 43, средното е около 40. Да заложим на 40. 38. 45. Пак е средно. Тия хора тебе ще бият. Да знае, смисъл, да. Добре, ай 39. Ай. Остани за една пастичка. 39. Започете. 39. Чакам потвърждение. Добре, айде 39. Айде. 39. 39. 39 години първо предположение. Да видим сега кой ключ ще ви насочи Аз ще по-точно. натисна копчето. Известна личност. Ще видим снимка на известна личност, родена в същата година, в която и Светлозар. Въобще не ги знам кога са родени тези известни личности. Ева Мендес ли е това? Точно така, Ева да. Мендес е, нали? Да. Е жена на Зория, пич, дето играеше Кен. Ема тя снимката да. може да не е от сега. Забравих. Райан Гослинг. Ох, О, тя с тия мама. холивудските, как Сега е ги снимат, дъртичка. как ги гримират, ти не мога го хванеш. 45. На 60 години изглежда на 20, там е страшно. Не знам, тя е горе-долу тая възраст, тя е около 40 години. Не, тя е над 40. Тя трябва да е на 41-2. Не е 45. вярно това, бе. Защо така реши? Ами, Защо? Защото аз бях по-малък, гледах Бързи и яростни и тя изглеждаше по-голяма от мен, играеше по-голяма всъщност. Добре, аз залагам 41. 15 секунди да се разберете. Според мен е 45. 30. Цял живот не мога да се раздадем ти 15 секунди. 30. Добре, 39. Айде, 39. 39. Дали това е точната възраст на Светлозар или предположението ви е пълна фикция? Ще разберем веднага след рекламите по BTV. Останете с нас! Не. Добре, ще го оставим. Дали съм познал? Сега, ако са сложили двама на 46 един след друг, айде. Че литературният критик Светлозар Желев е на 39 години. Напомням, че тук ще губите по 1000 лева Значи ще губим. на година отклонение. И да разберем дали ще губите. Светлозар. Абе, по 20 лева да или губя, не? ама 1000 лева. На 39 ли си? 20 лева. Айде 50 лева. Прижаля. Еднократно. Не. Ими не, на Не, 45 на е. 39 въпросът е колко далеч сте от истината. Една сигурна година. 2, 3, Уха! Избяга. си направил, бе, Его на човек? 45 ти. На 46 ти. Ай, на 47. Ти раждаш
На колко години този човек, бе? На 50 кусур ли, бе? 12 години разлика от точната му възраст. Това от контражура. Вие тук ни заслепявате. Ма това надолу или нагоре? Сега ще разберем. Нагоре сега става на 20. Надолу или нагоре, на колко си, Светлозар? На 51. Как на 50? Мале. Виж ли, аз загубих само 5 хилки. Защото виж колко му е нежен гласа. Не само това. Той спокойно излъчване има. Някой Хич правил му ли пука ти на е Виж, на подобен 50 години да гледаме комплимент? тъй. Не, със сигурност това е най-големият комплимент, който съм получавал в живота си. Това е най-важното в тази. Хората са щастливи. Може би четенето облагородява и подмладява, така че с много четене човек изглежда може би по-млад. Значи после ще Сега чакаме с да моя ви глас. подарите книги. Разбира се, тази е нося за вас специално. В нея има и текстове на Георги Господинов. Мариана За мен е ще Благодаря бъде. ви. Не знам какво е. Благодаря за комплимент. Ще почерпя. Светло, много ти благодарим за участието ти при нас. И ние Аз благодарим. благодаря, че четете повече. Четем във Фейсбука, четем. Чета си квест логовете аз. Доста скъпичък комплимент направихте. Вижте какво комплимент. стана ясно. При нас пари не се задържат. Да. Нали, Спокойно. не няма- разчитайте Да. на тази работа. И в сметката ви има 11 500 лева все още. Има което си е запастички още. супер. Айде. Изключително трудно е да разбереш това нещо. Аз не съм очаквала наистина, че е толкова трудно да разпознаеш възрастта на някой. Но Сега сега се оправдава. ще ви е по-лесно. Трети кръг ни предстои. Нека посрещнем непознат номер 3. Някои маси да дадат. Става въпрос. Все е по-интересно да ги познавам. Я да видим сега. Пък те по-заблуждават. Ха-ха-ха. Запознайте се. Така, с Милка има бръчиците очите, Алвес значи над Ногейра. 40. Тя е експерт в перманентен грим. Определя се като позитивна, целеустремена 45. и филантроп. Участва в офроуд състезание за жени. Но въпросът е на Значи, какви млади колко очи е. има. Това е вашата задача. Добре, ти какво мислиш сега? Защото тук имаме страхотна Абсолютно форма. нищо не мисля. Тя е Не в като топ моите форма. дърти изморени. Вижда отдалече. Те са зарад капките. тъй. Страхотна и е много сложно. Хайде сега, ти си по жените ги разбирате повече. И тя е специалист по перманентен грим. Тоест, Аз не съм Тоест може и да е специализирана. 50 плюс. слушай малко, какво ти казвам. Грим, тя може, нали, смисъл да направи такива корекции, че и да се състари, и да се подмлади. Не, перманентният грим не може да се- подмладява, той може да се разкрасява състарила. Веселин Плачков. Но вие си гледайте там книгите, Добре. четете си. Добре. Обаче си Боже, показала коремчето. Ужас. Не мога Само да я да- движа наляво-надясно, нали? Може да се позавърти лекичко. Аз Изглежда доста изпънато. Вау. по-добра форма, наистина. Какво Какво Вася, казваме? 45? 30 колко? Ти също си много добра форма. Кажи на колко. Със сигурност. Аз тук си държа гласа. Добре. Добре, колко казваме? 30, 31, 2. 31, 45. примерно. За мен е 34. 45 Аз си тъмъка за гледам мен. се по очите. Има биография в тия очи. Да. За съквартирантка, нали? Смисъл, стойката е добре изработена. Аз не ставам за равновесен служителство. човек. Това е над Защото съм 30 тиранин. години. Тук никой не се обижда, така че не се 30, аз притеснявай. залагам на 34. И 31, 33. И 45. Добре. 33. Първо предположение, 33 години. Първо предположение 30. Изгубиха си клипа на хората. Приемате право на нов ключ. Да видим кой ще ви се падне. Песен, снимка или Чакай спомен? малко. Песна. Спомен. Не песна. Ще чуем Аз спомен, спомен добре. от живота на нашата Песента трябва да я участничка. режа. Когато бях на 11 години, Пол Маккартни е посветен в рицарство от кралица Елизабет II. Тя е мой набор. Добре, Тя е това над си режах 40. невеждата. Ти разбираш ли? Ти над 40 ли си? Не се е такова. Спомням си го това. Бях горе-надолу на тая възраст. Тя е на 44, 43, 44. Тя е 10 години над това. 45. Чакайте, как? Хи-хи-хи-хи. Кога? Маце, Аз си не го могат да спомням ме заблудят това мен. нещо с Пол Маккартни, кога беше? Залагам на 41. 15 секунди за 45. финално предположение. Плачков, оправи се. 43. Че да. Дали?
Аз също съм доста изпънат. Моля да ми извините предварително. Нямам някакви висящи. 43, да. Да видим. Ако имам и нейните Добре. технологии. Пол Маккартни със сигурност е един от най-емблематичните музиканти на всички времена. И със сигурност заслужава рицарското не знаят звание. за мен. Дали обаче математиката ви се отдава? Не, той обърка математика. Чакай малко, моля ти се. Той е виновен. Аз усещам вътрешно, когато си се провали. Какви мъж мозък трябва да е даденост на мъжа? Тя трябва... Да е окей да е виновен. Ей, аз какво направих? Къде? Ма Още не, не си бе, показала чакай попа. малко. Интересно. Да разберем. Дали е на 43? Милка, да или не? На 43 ли си? Цялото с първия път. Направи нещо. Няма голям малко. Не съм. Милка не е на 43. На 45 е. Да видим обаче финансовите щети от 11 500 по 1500 лева загуба на година отклонение. Една година със сигурност има. Добре, да видим две. Айде отива към 45. Его. 4 години разлика, 6000 лева загуби. Ти каза Което какво 43. прави като години? 39. 39. Виж ти. Извинявайте много, вие сте много готин човек, много хубаво изглеждате. 39. И вие така. Офроуд, какъв офроуд? Истински офроуд. Истински офроуд. По чукарите. Да, аз Много съм има такива карал. твинкълс Това няма целулит. на 39. За толкова друса там, че. Да, разбиваш. И камъни в бъбриците нямаш, нали? От адреналин. Лошото е, че моите приятели ме караха да ходим Не тогава може да на се офроуд, разбере по те зъбите, бяха защото те си ги механици, правят. които после ми взимаха. Нали, ако са имали парички, защото по това може да се разбере. Сега, аз мога да си направя моите зъби, ми трябват поне 10 000 лева. Ходи да ги извадя. Аз ако имам 10 000 лева, ще си купя японския кекс робот. Тоест, той ще падне още малко. Докато ги събера. Добре. Видяха ли са гащите? Добре, тук загубих бая. Много зле. Не ще много зле. Трагедия. Добре, Веско, ти като си Да, хишар, да. със сигурност обичаш комуникацията с хората. Там си общувал с страшно много различни хора. На хижата ли? Да, Аз или? се затворих за хора. Само за Аз съм живот. такъв мизантроп, че си нямаш идея. Не, Птички, всъщност, котки. това ми е най-хубавият период, защото там в един момент, особено зимата, за да стигнеш до там, значи си тръгнал конкретно на там и си... Защото имаше и път, реално. Нали, до хижата можеш да стигне с автомобил, но на тези места ходят хора, които са си поставили цел да отидат до там. Той човек, за да отиде до там, значи Да, обича няма да изляза природата, и сега се с движи добед по дом. друг. И там пристигат хора, които в друг начин харесват света. Много е различно. И някъде го казах, че в хижата ми е било най-хубавия период и най-малко съм се чувствал самотен. В София ми е по-самотно, отколкото на хижата. Ами тук като че ли всеки се е кой ще вглъбил свърши в всичката себе си, в работа? телефоните, в забързаното ежедневие. Не, те дори да си говорят, хората не се слушат. Всеки си има негова тема и си пердаш и... Страшно е. Вашите общи теми, Мариана, какви са? Аз не говоря с него. Хората си живеят живот. Стигате, тази смешка се изчерпа. Айде, кажи какво си говорим вкъщи. Говорим си, между другото, точно с господина, с книгите. Захванахме темата за нещата, които вече ги няма. Драмички. За всичко, което не е свързано с дигиталното, с секси презентацията, нали, в моята професия, с лесно смилаемото, с смешничкото, така да ни е лесно. Аз смятам, че когато трябва истински да се насладиш на него, трябва да извървиш и този не винаги лесен път до него, за да го оцениш, когато пристигне при теб нещото. Аз съм по-носталгик. Аз съм носталгик човек. Тя също не си го признава. Държи ни близко това, което ни свързва като мироглед, като светоусещане за всичко, което ни заобикаля. Абсолютно съм съгласен с тях. Имам, примерно, някакви спомени за видеоигри, които ме връщат в някакви супер готини времена. Да, това е. Така, Това е. Друго няма. Това е. Друго нямам. да видим непознат номер 4. Ето, още един пич. Ето ще бъде за днеска.
Знаем. Нямаше 20 годишни, нямаше 80 годишни. Днеска лесно. Представям ви Николай. Николай е родом от Видин, в момента живее в София. Той е актьор и се е снимал във филм на Дисни. О, Верно. Още на Може актьор. автограф после. Или да го последваме. Къде са YouTube каналите? Ето го моя. Добре, ще да му дам 45, обаче... 28. Къде 28 години? Погледни каква стойка има този човек. На 28 години още не могат да си държат изправен гърба. Аз на 28 бях на Евровизия. Глежда от 20 наистина. Видяхте. Кука. Над 30 години е господина. Над 30 години. Над 30 години е господина. 31. Не. 31 ще му дам. Еми аз не съм съгласна. 28. 31. Траст ми. Заради брадата. Повярвахте един път и виж къде стигна. Добре си. Аз не съм добре. Айде. Ключ. Добре, 28 първо предположение, ключ. Да видим кой ще ви Колко се дах аз? падне. 31. Чакай малко. Песен. Песен. Да чуем парче, издадено в годината на раждане на нашия непознат. Чата на Сега раждане. се натъсва. Това е Бритни Спирс. Парче от годината на раждане. Парче от годината на раждане. Как? Чакай малко е. Crazy та-та-та-ра-та-та-та-та-та-та. Те ли беше тази песен? Кога ще запиша в коя е тази песен? Това дали е 97-ма? Защото е 96-та-7-ма. По-натам е. Тая Бритни Бритни. Спирс. Тая аз шматка пеех беше с... 96-та-7-ма Цивилизация година. 3. И тогава не я харесвах. Бритнито е Ти Цивилизация 98 3. си почнал да пееш по клубовете. Скокомания. Така. И Тая тази... беше излязла. 2000... Да. Как чакай? 28. 28. Ако си познала, от тук заминаваме те черпя най-вкусната храна, която искаш на света, с чаша вино. Аз съм на диета. Значи аз ще значи пастички. Ти ще ме гледкаш. 28. Добре, 28. 15 секунди. 31 ще му давам. Съгласен съм с теб. Чай, че се чуда дали не са и 9. Сякаш спечелите много да ни водите на ресторан. Айде. 28. 28, финално Може да предположение. е по-малък. 25, Женската интуиция. 6, 27 Никога не може. лъже. Може би ни излага. Не. Веско отново имаше правилни разсъждения относно Бритни Спирс. Че не става за певица или че е коя годината? Не, шегувам се. Пее си жената. Просто трябва да съм малко контра. Извинявайте. Като цяло сега ще разберем кой от двете. И сега пак ще пуснете оная музика да чакаме, нали? Да. Ай. Да или не? На 28 ли си? Явно се зализал те. Не. Значи на 27 или на Една 31. година разлика не е нищо. Не на 28. Да видим дали годината е една. То няма много. Нямат много. Изгубиха парите. Две. 2 години. Кога е хиляда пяла тая? Женската интуиция каза, че песента на Бритни е след 96-та седма. Или 31 Трябва да или я 20. слушаш повече. Или Така 20. кажи и сега ще ме побърка. Той е по-малък. Николай, на колко години си? 26. На 26. Ема добре съм. Добре съм. Не си добре. Това е ясно. В тази ситуация съм добре. А песента на Бритни Що е е? 99-та година. Николай, благодарим ти за участието. Бъдете здрави. Да му последвате в YouTube. Само да ти кажа, че си близо, обаче парите намаляват, а господина зад мене не... Видях, че Удари ли правите... Посегна, аз се дръпнах. Нека посрещнем непознат номер 5. Добре, само ще го видим Петя непознат, защото стана късно. По който е още един пич. Дългокос. Яко. Представям ви Пишлеве. Тервел Любомир Боянов. Той е една от младите надежди на българската наука. Бил е неколкократно номиниран за престижната награда The Outstanding Young Persons за най-изявените 19. млади личности на България. Или 18. 19. Завършва училище много преди своите връстници и става най-младият студент въобще в историята на Минно-геоложкия университет в София. Ще разберем още Право на за него детето. от самия
Тервел? Евала. Любомир, нали така? Да. Много нетипично име. Аз съм инженер-биотехнолог. Имам стартъп в сферата на квантовите изчисления и съм любопитен към целия свят. Опитвам се да видя колкото се може повече. Почти на 19. Аз съм любопитен и затова обичам света, защото мога да видя хора като тебе, за което съм... Той на 18 трябва да има фирма. Знаеш, Освен ако ние на името някой друг. въобще не ми пука на колко години е момчето, аз съм фен на такива хора и другото, което е, че може ли да той вече да е постигнал всичко Аз ми фенове, те са рядкост. ние, цялата общественост, Другите са много. да не знае смисъл до сега вече, Обикновените ще трябва хора да са ни е много. ясно той на колко е години. Мен въобще не ми пука да знам възрастта на почти всички, дето ги дават по телевизора. Аз искам да знам най-тия хора възрастта, това да ми налагат. Страхотно, благодаря. Аз оставям Марианка да разсъждава. Това момче няма 30 години. Той може и да няма 20, аз не знам. Той може да е бил студент на 8 годинки. Той е завършил. Така ли? Той е най-младия студент в минно-геоложкия. Да. Сега ти кажа, ние този човек не мога да го обидим по никакъв начин. Студент. Стартъп. Не, той е завършил вече. Той тогава е бил най-младия Ти си студент. завършил. Да. Значи те на колко излизат от училище? Чакай малко. Ама ти не чули какво ти говоря? Той е най-младия приет студент в историята на минно-геоложкия. Той може да отише, защото има такива деца чудо, той може да отиде на 15. Това са друга категория хора. Те са извън нашия свят. Значи една Извънземни. 22. Пример. Нещо 19. такова, да. 22-3. 19, стартъп. съм. Колеблива. Пенсионира се на 25. Аз така си дойда. И си живее живота. 22 ли казваме или 20? На 45-50, Айде, 23. ако има пари, Добре. ще намери колко иска 23 жени. първо предположение. Тоест сега не му Остана ви трябва. един единствен ключ и Да то се е занимава. снимка. Ще видим снимка от живота на нашия непознат. Живота. Има откъдайте снимка. Аз имам такива снимки от 81 година. Тя е цветна. Имате 15 секунди да решите. 15 19. секунди. 22 или 23? Или 20? Айде 23. 23? Ми да, миналия път се придържа. Давай, давай, давай. 23. 23 години, финално предположение. Дали това е точната възраст на Тервел, ще разберем след рекламите. По 23. Добре, ще го напиша в... на гравитацията.